качвам. Стой, ти сте. Аз бях първият тук. Гошо, бягай, бе! Цял YouTube ще гледа. Няма. Абе, ко бе? Сега ще дойде втори играч. Да видим кой ще е този. И очин, кой може да е. Да видим как ще дрифти. Пасете се, че то с малко крив. И долу вика, чека, вика. Дай! Дай! Това беше втория бос. Това е трети бос. Корай. Да видим той как ще се представи. Като бъде Виктор, аз ще държа. Внимай по стъклата. Да не падне материя. Чугуната с спума. Аз тук увреждаме. Може да е тук. Идва и Корай, да видим как ще се представи той. Дето му идва пак юра кур. И сега съм аз. И сега е този Виктор. Може да сменя за малко скорост. Да. Но падне пак. Дай ми господа. Аре бе, Ние сме тук. Абе, само го... Може да го предам. Давай ви. Абускай са. Абушка. Буста му ще Кой ще ни го предна да хай? Буста му ще омалее на е толкова. Кой ще ни го предна? Ще будем съм. Да, и аз. Давай ви. Ще дига предна и буста ще му се омале. Дигай предната. И себе майката. Сега ето го засилва се всички да се дръпнат. Не, ето го четвъртия. Аз го спонсорирам.